Здравейте, приятели! Това е третия епизод на Clash of Clans. Днес отново ще показваме няколко атаки във войните. Може също да направим няколко атаки. И да... Виждате, от последният път, когато показвах, имаме една победа и една загуба. Така, да ви покажем първото. Искам да покажа този път пък мен как ме атакуваха. Тази база уж антидракон и пък ме е сцепил точно с дракон. Майко, как си пусна на драконите, как ме е взел по дяволите на 3 звезди. Оба лайните. Да, балайните. Да пуснем малко звук. Миди взел мен с 3 дракона. Една то пак 3 дракона са си 3. Дори май не са и 3. Да, с 2 дракона. Ако тук бяха започнали да бият този с по-малкото кръв, е този. Пак щеше да са 3, ама няма нищо. Така, моите атаки. Ще почнем отдолу да видим кой атакувах. Добре, само едната атака ли съм си направил? Да, и съм фейлнал на втори. Да видим първо... Първият реплей. Отново дракони. Фонията сигурно съм направил добре. Да, станала е много хубава фония. Точно да му навлезнат вътре в базата. Да, перфектна фония. Тук крейт пуснах много назад. Балоните изнесоха единият. Този дракон, ако беше отишъл на таун хола, това нямаше да са 3 звезди. Тя даже тази атака сама се правеше, аз само счупих Air Defense и ги пуснах с Rage и после оставих телефона, не съм и гледал какво е станало и после видях, че е с 3 звезди.
как съм го взел на 3 звезди. Тези дракони ги разкатаха Теслата и Уистауъра. О, да, един дракон ги е взел и двете. Еми да, супер, и атаката е на 3 звезди. Както казах в миналите клипове, моля ви, напишете долу в коментарите, извинете, на кои други игри да снимам. Моля ви, защото вече се чудя на какво да снимам. И втората и фейлната атака. Ама аз тази ги направих, мисля, че да си взема само бонус. Аз не съм се старал дори да правя и хубав фунел. И в смисъл атакува го само заради бонус. Дори нямах и един тръс резерва. Аз знаех, че после след мен има кое да го атакува и пък защо да не фейлна. Той е кинг, много бързо умира, бе. И ходи където не трябва. Този дракон фана и той където не трябва. Можеше да дойде на арми камфа. Не, всъщност фунела добре е бил, но не знам. Защото не съм се изтарал за 3 звезди. Като гледам. Тези тук щяха да се справят, защо не съм пуснал рейдж на тези тук да вземат другия air defense. И да, атаката си отива към една звезда. Да, имаш шанс да са и 3, но те да, не отчисли са на там хора, но Air Defense сигурно стига до там. Да. Мъничко стига до там. Така. И да преминем към следващата война. Тук загубихме. Защото нашият втори фейл на този. В смисъл, ако не беше фейл, но можеше да ги вземе. Чакайте да ви покажа. Драконите много лесно можеха да се вкарат и тук. С хубав фънел, но той не е успял. Няма нищо. Да, не направи фунела както трябва. На единия влезнаха, но другият кинга ги обърка. Но можеше и по-лесно да стане тази атака. Мен са ме направили на 3 звезди, пак, отново. Саните 3 база звезди, да. Хогове на 4-ти левел. Клан Кастълът не може да се изкара. Той решава да влезне с голем и отново с Хок Райдър. Този Хок Райдър как фарми Кена. Е, вече да ми извади Клан Кастълът. Той си беше подготвил и Poison. Да, хоговете на 4-ти левел са наистина силни. Аз мисля след валкирите да си пусна хоговете на 4-ти, защото от тези големи ама изобщо не ги ползвам. Точно една атака съм направил в началото тях и нищо повече.
Те само как нанесоха и още са живи. На пълна кръв. Е да, той и хил пусна. И то не остана дефенс като цяло. Да, определено ще си апгрейдна хоговете. What? Той дори ми е извадил само една giant бомба, бе, хора. А, не, това е... Бомб Тауър. Ето, в тази атака е имало и късмет. И да, вече вижда си 3 звезди. Тук ще почна отдолу нагоре. Добре, шести. Трети, да видим първо трети. Уоу! А, да, това го помня тук. Как го взех по някакъв късмет. Както виждате, атакувам го с обикновена армия. Не знам изобщо тогава как успях да го взема. Мисля, че два арчера фармиха на арбалетът, т.е. ексбола, и го взех по някакъв късмет. Тук два джайанта да вземат Air Defense-а. И другите ги пуснах тук отдолу да влизат навътре. Не пускам нито уизове, нито арчери, което е проблем. Тук джайантите почти пукват. Бие ги Арчер Куин, скелетънчета, кинг и аз не възприемам да пусна уизове. Ага, пусна ги чак сега. Извинете. Добре. Майко, мила, тук стана масак. О, останаха само два живи Уиза. Майко, тези Уизове как бият Арчер Куинът направо. А, да, един Арчер за Ексбол, ето. Да. И два Арчера после взеха Арчер Тауара. И съм го взел с 5 Арчера, един Уиз и с Кинга и с неговите берберианчета. Това определено е било късмет. Вижте там хова на колко беше. Добре, тази малко го срути. Добре, да преминем към втората атака. Шести ли казахме, че сме атакували? Да. О, този защо изобщо го показвам? Не помня, че съм го атакувал. Отново с същата обикновена армия. Това мисля, че е дракон на 5 левел. Защото те са клан 5 левел и както знаете, че от 5 левел тропите като се донейтват и стават с 1 левел по-високи. Но уизовете ми се справиха за някакво минимално време. Майко, бомбарите чупят до града на 6 левел, имаше ли тук? Не, на 5 левел само един бомбар. Тук наспамих всичко отзад за джайантите, обаче те хванаха където си искат. Но просто никак не беше, шансът беше нулев да не го взема на 3.
Дори си използвах и трите хила, за да, в смисъл, за да се изхабя армията. Защото мислех, че онзи с екс-боловете ще го атакувам с дракони. Но викам, айде за по-бързо. Да, и се използвам и трите хила. Има билдър хътове, но кой да ги види? Тук мисля, че ми остана малко време и се опасявах дали ще го взема, или това беше на 3 май. Така. И мисля, че това беше последната атака. Да преминем към лайф атаки. Събирам за пеката на втори левел, за да не изостава толкова много. После се чудя между хогове и големи, но 100% ще пусна хоговете, защото големите не ги ползвам ама изобщо. О, имам нещо в кланкастълът. Благодаря за единия търчер. Сега главно търсиме еликсир и дарк еликсир. Да, ако може да има и от всичко. О, не, то всъщност ми трябва голд. Ма то скоро билдър няма да ми се освободи. След малко ще ви покажа докъде стигнах с апгрейдите. Мортарите ги свърших вече, започвам с Арчар Таларите. Ще вдигна по един левел на Арчар Таларите, после мисля да чудя се да вдигна един такова един левел на Хайден Теслите. Извинете. Или да си макс на кенаните. Но това ще го реша в последствие. Тези хайден тесли искат по много време. Те там са 3, аз имам точно 3 билдера. Този обмислям да му нанеса за дарка. Момче, имаш клан кастъл. Имаш естествено, защо да нямаш. О, не, ще си ги пусна и тук отгоре. Не, определено няма, защото няма да ми стигне и времето. Майко. Тези не умират, човек. Добре, можеше да пусна няколко джайанта да бият по тях, ама кой да се сети? Добре. Пускаме си легендарният Арчър. Така. Хил. Няма да можем да му влезем за дарк еликсирата, точното и ни трябва. Направихме си горе-долу добър фунел. Спамим абсолютно всичко, което имаме. И не ни пука за сплаш демичът. Даже ще им пуснем и хил. Да, и джайантите отново предсаканите. Така. И отново хил. Та,
капитан Холсъм изобщо не ми харесва как е измислен, смисъл такъв много е силен. Всичко бие като ненормално. Визард Тауър, Арчър Тауър, абсолютно всичко. Хайден Тесли. Сериозно ли няма да му взема 50%? Е да, поне си взех това, което исках. О, да. Хейл голям. Така, да преминем към още една атака. Този да пробвам ли? Не. Може да му взема половината, но половината не ми върши работа. Извинете. Най-накрая ще ни даде ли някой? На този, ако му влезна за 100%, ще е перфектно, но няма да мога. Определено. И няма да пробвам. О, този е много макснат. Оградите на 8 лева са непробиваеми. Този определено няма да успея да му взема нищо. Аре стига ли? Те докато се предвижат, нямам кинг. О, добре. Кланкастълът му ми помогна, за да влезнат уизовете ми. Виждате, хилът не може да смогне. Толкова с недоизмислен е този Танхол 8. Добре, уизовете се завират абсолютно където не трябва. А този и Дарк ли имаше? О, да, обрахме му еликсирчето. Е първата атака, която не фейлнахме. В смисъл не беше и много добро. О, две звезди даже. Ми хубаво. Тези ми стават много. Дали да изчакаме? Айде поне тази да вземат. Добре. О, да, този имаше и Дарк, супер. Така. И хора. Мисля това да е за клипът. За следващият клип ще измисля нещо малко по-различно. За да не гледате едно и също. И да, до скоро. Ще се видим в следващият клип. Чао.